Здравейте, днес ще направим едно клипче, което е свързано с един много често срещан проблем, който по някой път може да обърка специалиста, да обърка дори и пациента и да си помисли, че има сериозен проблем. Това е гъвкавостта на задната част на бедрените мускули. Те се намират по задната част на бедрото, залавят се над тазобедрената става и малко под коляната става. Затова е изключително важно, когато ги разтягаме, коляната става да е изпъната, понеже те минават под коляната става. На практика са като така. И ако ви отпуснете коляната става, те се отпускат и не се получава достатъчно добре възстицата. Затова те могат да бъдат бъркани с проблеми с нервус ишиадикус или така наречената патология ишиаз. И когато човек се навежда, усеща опъване в краката, всъщност това е причината за слаба гъвкавост. Освен, че може да бъдете объркани с това, другото, което е важно, че когато направите тези упражнения, ще се почувствате много по-добре, ще се чувствате по-гъвкави и по-еластични и шансът да се травмирате, да се преразтегнете нерва, да се травмирате болките, да се травмирате лобалната част в предишните дисковите или лигаментите на тази област, може да бъде много по-малък, понеже самата мускулатура, която се оттяга, няма да бъде така оттегната и ще позволи по-лесно да направите движението и по-лесно да се адаптира кръста ви към това натоварване. Отколкото когато мускулатурата ви е стегната, тя не позволява движението и тогава цялото натоварване пада в кръста. Затова е хубаво тези упражнения да ги правите като профилактика с цел да се предпазите от проблеми, свързани с кръста. Сега, освен тези мускули, има и един друг мускул. Хората обикновено знаят, нали, в народната медицина, така да се каже, е известна като мускулите на прасеца. На медицински казано, това се нарича трицепсури. Както имаме трицепс на ръката, така имаме трицепс и на долната част на подбедреницата отзади. Така. Те са два мускула. Единият мускул се залавя над коляната става, затова когато разтягаме този мускул, винаги трябва коляното пак да е изпълнено. Ще покажа две упражнения и за трицепсуре, и за бедрената мускулатура, задната бедрена мускулатура. Сега първо ще покажа упражненията, после ще покажа една техника. Избрал съм нашия колега, защото той има по принцип ниска еластичност в областта на бедрената мускулатура, за да видите как с една много добра техника ефектът може да бъде моментален и да видите разлика, която ще се задържи във времето. Ако се направи няколко дена подред, ще има доста дълъг ефект. А е много кратка и лесна за изпълнение. Така, сега пациентът ляга, да кажем вие, на вас ви трябва просто един обикновен колан. Дига кръка до позицията, в която почва да усеща лек опън от задната част. Ето при него опъна вече е в тази зона. Слага колана. Каква е идеята на колана? Той дава съпротивление, а пациентът се опитва да избутва колана надолу. Надолу и прасета също се изпъва, при което се получава една контракция силна. Това е около 10 секунди. След като направи тази контракция, примерно да кажем 1, 2, 3, 10, той се отпуска кръка, с ръцете държи кръка с колана, с ръцете се държи добре кръка, колана, който го поддържа, отпуска го внимателно, диша, издиша и изчаква 10 секунди. След 10-та секунда се помага с ръцете и го разтяга до момента, в който усети опън. Отново бута 10 секунди надолу, което създава една силна контракция в областта на бедрената мускулатура. След тези 10 секунди се изчаква, пак се диша и издиша и така може да се повтори 5-6 пъти, като основната идея е да се разтегне колкото може повече. Както виждате сами, ето сега, дори когато той го направи сам,
видяхте малък ефект. Ако това се прави репетиторно всеки ден, с времето ще видите как обема на натежение в рамките на един месец ще бъде драстично увеличен. Така, друго упражнение, което е много подходящо за този тип мускули, е да си намерите табуретка или стол или нещо такова. В началото може да почнете с по-нисък стол или табуретка, при него го ставим просто едно по-голямо ограничение. Десния крак, трябва таза да е добре изправен напред, кръка да е до момента, в който усеща лек опън. Ако нямате опън, може да сложите нещо малко меко, което да увеличи. Но при него не е нужно, защото той има опън. От тази ситуация той седи изправен и просто прикляка леко надолу до приятен опън. Не силен, не лек, до приятен опън. При мускулатурата може да се позволи малко около среден или приятен опън. Но лекият опън не е нужен да бъде толкова лек, може да се позволи малко по-силен опън. Така. Друго упражнение, което може да направим, е от седнало положение. Може да е с двата крака. Пациентът се навежда напред, задържа няколко секунди и отпуска. Или за единия крак по-отделно. Така ще може да се концентрира повече върху единия крак. И повечето от тези упражнения, освен че разтягат бедрената мускулатура, те разтягат и кръста, разтягат и нервус шиявикус, който му позволява да бъде по-еластичен и по-адаптивен към натоварване. Сега ще покажа едно упражнение за трицепса или по-български прасеца, мускулатурата на прасеца. Как се застава? Трябва да е една по-висока маса в къщи. Аз имам възможността да комуникирам, но във вас ви може да бъдете изобретателни, да използвате табуретки, столове, маси, всичко, което възглавници да повдигате и така, което ви е удобно. Кръка, който искате да разтегнете, го слагате по-назаде, до момента, в който опъва, и натискате надолу. С изпънато коляно. Много е важно, защото мускула минава отгоре. Ако вие го свиете, той се отпуска и няма опън. Но когато е спънат, сами ще усетите, че много по-добре се разтяга задната мускулатура. Ако примерно искате повече да го разтегнете, може някой от семейството или ваш близък да ви помогне, като допълнително натисне и задържи малко. Ако на вас е трудно да го направите сами. Много е лесно, просто си ви помагат с натиска надолу. Така, сега искам да тествам, да ви покажа колко е ефективна техниката. Ще го помоля да се навие напред. Долу-горе може да забележите какво е разстоянието. Сега ще го направя и на двата крака една техника, която ваш кинезитерапевт може да изпълни. Тя е много лесна като изпълнение. Физически е малко изморително, но е много добра техника, много ефективна и има много бързи резултати. Сега ще обясня малко повече на медицински, понеже тази техника не е подходяща за лица, които не разбират тази професия и може да предизвикат неправилни движения и да травмират. Това е подходящо само за кинезитерапевти и рехабилитатори. Какво правите? Това е. Значи, терапевта завърта във вътрешна ротация, изтегля каудално и прави тракция. Това цялото движение се получава едновременно. Като спомага с рамения пояс, а терапевта едновременно в тази ситуация, пациента изпъва коляното и прави контрашпиц в бедрото. Сега, видяхте колко се навежда, сега ще видим и колко може за седния крак, колко се може. Този крак е малко по-подвижен. Това му е максимум. Този е малко по-слабо. Ще почна първо с по-слабия да го развия, да видите колко лесно се спъня. Ще ги редувам краката. И давай. И давай.
И давай, компас шпица. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. От другата страна. Давай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Но този ще го направя два пъти, понеже е по-обездвижен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, компас шпица, 7, 8, 9, 10, 11. Сега изчакаме малко да се релаксира мускулатурата. Има нужда малко след такъв стрес да се отпусне. Около 10 на секунди. И сега тестваме. Сега. Добре. И после тестваме как се модели. По земята, в края вече усеща по-голяма опа. И това е в рамките на, както видяхте, минута и половина-две. Ако имате терапевт, който да го направи, в рамките на 5-6 процедури този ефект ще бъде много по-драстичен и постоянен. Благодаря.